Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Христо Шомов пита, какво би се случило при едно евентуално съвместно участие, една колаборация между Пьер Гасли и Шарл Люклер като съотборници в Ферари. Често казано, аз не виждам подобна възможност. Окей, Гасли е изключително талантлив пилот, това няма никакво съмнение, много силен пилот. Но не ми се вижда много реалистично да успее да замести Сайнц в обозримо бъдеще, ако Сайнц се представя по начина, по който това се случва в последните две години. Сега съществува, разбира се, и друг вариант, при който отношенията между Сайнц и Люклер се опънат до такава степен, че единият трябва да си тръгне и това да е Сайнц, колкото и това трудно да се случва при дългите договори, които са подписани във формулата, многото обвързаности, които има един пилот, не само с самия отбор, но с спонсори, с един куп връзки, които го свързват, така че не е много реалистично, не е много лесно да се случи, но не е и невъзможно. Така че един Гасли да попадне в Ферари, това би било наистина много интересен вариант за мен, но попадайки в Ферари, който ще бъде със сигурност отбора на Шарл Люклер, и независимо от това, че те са в доста близки отношения, в крайна сметка френската школа, но все пак не са абсолютно от една и съща, как да кажа, група. Не мисля, че това много ще помогне, защото пък Гасли, попадайки в Ферари, ще бъде, може би, още по-амбициран да се реализира от Сайнц. Така че аз не виждам да се случи нещо подобно. Според мен, Гасли, най-вероятният път за него след Алфа Таури би бил в посока Локинг, в посока Макларен. И може би той трябва да направи всичко възможно, за да се осъществи един подобен трансфер. Там с Ландо Норис, Ландо ще бъде ли утвърдения стария пилот, но за мен това е добрия вариант за него, защото евентуално много се говори за потенциална замяна и на Хамилтън. Нали? Гасли в Мерцедес с една друга комбинация, която честно казано не знам дали е възможна. Плюс това все пак Джордж Ръсъл е британец, британски отбор, пак ще бъде много интересно, но пред Гасли действително според мен съществуват опции и той трябва да направи всичко възможно да се представи максимално силно, независимо, че Алфа Таури е с доста лош автомобил тази година и лоша организация, бих казал, да се представи силно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.